Кръста печели. Така е. Добър помощ. И ще направим влог на потомилето ми от училище към нас. Там виждате коли. И вижте тук. Гигантска кола. Там е майка ми от пицариката. Так. Но тази зима, специално за любителите на зимните спортове, не беше на тяхна страна, ако мога така да кажа. Ритъмът на столицата до 17 по радиуса. И съм жаден. Вкусно! А, чути само каква музика. Отнемаш то. Мод. CD. 100 кила. Така тя. Късете горе. Килата бе. Тази песен я направих след като чух, че някак си загубили сме българския дух. Добре дошъл в България, това е моята страна. И тук обичаме да ходим с дигната глава. Добре дошъл горе, високо в планината. Си си на плажа, там е килата. Тук е Добруджа, златните реки. А най-големите звезди са на златни пясъци. Откроете плясъци, пълни пясъци. Нови S-класи паркират началници. Ние сме само народ, че няма държава, защото нашата държава обича много неща. Да не знаете, че има други нужди. Собствената ни държава нещо се чужди. Най-малко да тръгваме. Нещо така. Не подавайте земята, като пречиш на децата. Изпуснах телефона, съжалявам за това. Та-дам! Там! Ще ги изпусна. Правя влог. А колко е часа? Ами не знам, сега баща мога да